Така, нека сега в този вебинар, в рамките на този вебинар да видим нещо по-теоретично, което е свързано с така наречения тренд. Какво е тренд? Някой има ли идея да каже какво е тренд? Само да ви предупредя, нямаме така много време да отделяме на това, най-много 10-15 минути, така че по-експедитивно. Давайте, нали, просто искам да видя какви идеи имате. Добре, това е така. Други версии. Някакви. Да, добре. Добре, да, ами на прав път сте общо взето. Тренд, това е движение на цената, насочено движение на цената в определена посока, като се има предвид, че посоката каква може да бъде възходяща, не е нагоре, нали? Не е нагоре или надолу, въпреки че може и така да се каже, но казваме възходящо, защото винаги е по диагонал, тъй като тук фактора време е замесен, или е нисходящо. Само сега да отида на някаква по-чиста графика. Така. Една основна концепция искам да ви кажа, която е определяща за вашия успех на пазарите. Изключително определяща концепция. Е много-много важно да не само да я схванете, да я приемете, но да и повярвате, но и да я прилагате. А именно това е концепцията, свързана с тренда. Тренда е тенденция в цената да върви в определена посока. В случая, нали, и тренда е съставен от импулси и корекции. Нали, ето това е импулс в посоката на нисходящия тренд, корекция обратно на нея. Импулс, корекция. Импулс, корекция, импулс, корекция и сега пак импулс и може би този тренд завършва. Но в по-голямата част от времето пазарите са в тренд. Тоест в по-голямата част от времето цената се движи насочено. Много хора ще кажат, че това не е вярно. Или, примерно, ако ги питам сега тук какъв е тренда, те, нали, ще има различни версии. Че е нагоре, че е надолу, че няма тренд. И всеки за себе си може да бъде прав. Стига, нали, да има някакъв кръгозор и да знае какво е тренд, какво е рейндж и да може да го определи. Тук сега ще ви кажа нещо от така основното обучение, което правим. За да определим тренда, трябва да видим къде е свършил предишния. Очевидно, ето тук е свършил предишния тренд, а тук е свършил другия предишен тренд. Т.е. тук сме имали тренд нисходящ, тук сме имали тренд възходящ. Въпросът е, ето сега, ето тук в този момент, където живеем, какъв е тренда? Какъв е тренда според вас тук в този момент, където живеем? Може ли някой да каже? Това е месечна графика на Европо. Добре, повечето от вас се ориентирате правилно, но това е, защото и съм ви подсказвал и защото ги разбирате тези неща, но хубаво е така хората, които са по-неопитни, те да споделят, за да мога и така да им го поднеса по правилния начин, това, което искам да кажа. Значи, тренд определяме нисходящ по два върха, втория трябва да е по-нисък. Сега, за да не губим време, ето го. Абсолютно целенасочено и точно движение при еврото, когато поставим, защото когато този връх вече отмине, това е по-ниският връх. И ето, абсолютно виждате как пазара уважава тази линия. Тук имаме абсолютно уважение, тук почти абсолютно уважение. По същия начин линията на канала се построява, за да може да видим в какви рамки този тренд се изпълнява. И сега, ако погледнем този тренд, ще кажем, че еврото е в тренд от 2008 годината до сега. Сега, разбира се, тук някой може да каже, че сме влезнали в рейндж. И да, но този рейндж е в рамките на този тренд.
Ето тук е имало range, даже по-правилно ето така да се обозначи. Ето така. И да кажем и тук е имало някаква такава рейнджова ситуация, която някой, нали, може пък да си помисли, че това е рейндж. Но това щеше да е рейндж, ако ето тези върхове не бяха все по-малки. Даната не ни интересуват, тъй като тренда е нисходящ. Ако тренда беше възходящ, тяха да ни интересуват даната. Но в един нисходящ тренд ни интересуват върховете. А да виждате по-нисък връх, не. Е, разбира се, може да кажете, че това е връх и че това е връх. И тогава ще имате право, но това е основният тренд, в който се намира еврото в момента. Това, което искам да ви кажа е, че тук ако търгувате на тази графика, която е месечна, и ако пускате, ако пускате сделки за продажби, тъй като тренда е нисходящ, има много по-голям процент да впечелите, отколкото ако пускате покупки. Колко е този процент? Процента е 90%. Да кажем, че сте пуснали продажба ето тук. Ами вие много добре знаете, че стопа преди ето тази линия няма смисъл да се поставя. Пускате продажба в дъното, което е абсолютно груба грешка, и стопа ще ви бъде някъде, да кажем, по тази линия. Към този момент стопа ще бъде 2300, а към този момент ще бъде, нали, няма да го залепите за линията, защото ето тук виждате как излиза от линията. Така че ето тук е 2000, стопа, да кажем, ще го сложите на 2000 към този момент. Той върви с линията, нали, така. И ето в този момент стопа ще бъде вече на 0. А в този момент стопа ще ви бъде вече на плюс 600 пипса. Така че дори да пускате в лошия момент сделки, по-голямата част от случаите ще печелите. Сега, разбира се, ако сте пуснали ето тук сделка, нали, ще бъдете на една загуба в момента от 900 пипса, но тук трябва, нали, съвсем, нали, човек да, е, нали, да не може да определи нещата, че да пусне тук сделка, след като се намираме близо до канала. Може да пуснете сделка тук, защото канала е далече и това е окей, нали? Може да затворите и тук, когато цената дойде до канала, тогава ще сте на плюс 1400 пипса и всичко окей. Как стоят нещата на една минута? Тоест, тук това, което искам да ви кажа, което трябва да си го запишете с дебели и така букви, е, че в по-голямата част от времето при еврото на месечна графика сме били в тренд. Тук рейнджови ситуации няма. Дори ако погледнете по-назад, това също е тренд. Тук пък още по-ясно изразен тренд. Това също е ясно изразен тренд. Тоест, ако се върнем до 95-та година, на месечна графика еврото е в тренд. Затова не дейте да мислите да използвате рейнджови стратегии. Може да използвате, разбира се, рейнджови стратегии, но като цяло, тук поне на месечна графика имаме тренд. Как стоят нещата на една минута? На една минута къде е свършил предишния тренд, за да определим откъде да започнем? Ами ето тук е свършил. Добре. И така погледнато сега, валутната двойка евро-долар на една минута във видимото минало в тренд ли е или е в рейндж повечето време? Ами това е един тренд тук. Ето от тук имаме един тренд, който е много строен тренд. Виждате колко хубаво е структуриран. Просто е прекрасен. Добре, ето тук сега не знаеме какво става към този момент. Това е защото приближаваме времето на новините от Америка. Те ще бъдат след около 30 минути или кога ще бъдат, или в 9 часа бяха. Но тук влизаме в една консолидация. Тук вече нямаме тренд. Как стоят нещата преди това? Тук имаме тренд, който е сегментиран по този начин, с разширение, но това в никакъв случай не е рейнджова ситуация. А някои могат да вземат тренда и след фигурата, което няма да е грешка. И той ще изглежда ето така. Също, нали, напълно ясен тренд. Дори малко повече да погледнем назад в миналото, ще видим, че примерно ето тук горе е завършил един възходящ тренд, който е доста добре структуриран. След това е започнал един нисходящ тренд, много стръмен, който също не е чак много лошо структуриран. Той е завършил ето тук. Сега ето тук може да каже някой, че имаме рейнджова ситуация. Тоест ето тук имаме рейнджова ситуация.
или почти рейнджова ситуация, а тук имаме консолидация в момента. И ето тук обаче можем съвсем спокойно да си построим един тренд вътре в рейнджа, и който идва ето така, и на него контратрендово, също той завършва много добре, и на него контратрендово да построим ето този тренд, който след това става преобладаващ и изглежда ето по този начин и съвпада много добре. Много добре съвпада. Ето така. Така че, ако погледнем назад във времето на едноминутна графика, това са 340 периода. Знаете, че повече от 150 периода назад няма за какво да гледаме. Тоест няма значение как цената е била примерно преди 20 години. Нас ни интересуват 150 периода назад. Така че ако погледнем и така назад, ще видим, че цената е била само за малко в рейндж. Значи от 340 периода рейнджа е бил тук 30. И тук в тази консолидация, да кажем, която нали, в момента явно свършва, още 30. Тоест от 340-30 е някъде 10% от времето. Може да кажем, че сме имали рейндж, а в останалите 90% сме имали тренд. Това е при евро-долар. Валутната двойка, която е най-рейнджова. Имате ли някакви въпроси от тук? Докато помислите дали имате въпроси, да ви кажа какво искам да ви кажа с цялото това нещо. Искам да ви кажа, че в по-голямата част от времето имаме тренд. Това искам да ви кажа. Същото е и на другите графики, ако погледнете. Ето ви 1 час, ето ви 4 часа. Във видимото минало имаме по-голяма част от времето тренд, защото това е тренд. Нали? Това не е рейндж, тук така и така да кажем. Това е тренд надолу, тренд нагоре. Тренд надолу, ето тук имаме рейндж, когато имаме равни дъна и равни върхове. И след това имаме тренд. Така че това, което искам да ви кажа, в по-голямата част от времето, валутната двойка евро-долар е в тренд. А тя е особено рейнджова, валутна двойка. Така, другото нещо, което сега няма много да го говорим, но ако отидете на основните валутни двойки на дневна графика, ще видите, че примерно от 7-8 основни валутни двойки, осмата е златото, в момента, по мое мнение, сега може и да греша някъде, в момента в рейндж е йената и може би златото. Всичко останало е в тренд. Така че от една страна гледаме времето, в което стои една валутна двойка в тренд или рейндж, а от друга страна гледаме основните валутни двойки, дали са в рейндж или в тренд. В момента, да кажем, от 8 основни валутни двойки, една е в рейндж, т.е. 1 към 8. Това е много важно, защото това предопределя вашия начин на търговия. А именно, ето сега тук, ако знаем, че тренда е нагоре, ще пуснем ли, това е евро-долар, вероятността да спечелим от покупки е 90%, вероятността да спечелим от продажби е 10%. Това е ситуацията. Разбира се, този тренд може да обърне винаги. Сега тук сме на 4 часа и вече доста дълго е продължило това движение, но още нямаме обръщане. Да, да, точно така. За печалба и загуба говоря съобразено с стратегията. Ние няма да пуснем просто някаква тук покупка или продажба. Просто е така, ние ще я съобразим с нашата стратегия, каквато и да е тя, която ни казва къде да е стопа, къде да е тейк профита. И тогава ще видим дали в по-голямата част, и ако стратегията, разбира се, е успешна, тя трябва да ни дава да успех, иначе за какво въобще я ползваме тази стратегия. Така, добре, тези въпроси са хубави, но сега няма да отговарям на тях, защото трябва да занимаваме по другите хора. Това са неща, които те ги знаят. Ще ви отговоря, не са много въпросите, ще ви отговоря лично на съобщение, ако искате, може и да се чуем и да говорим, но общо взето
Това е, което исках да ви кажа още веднъж. В по-голямата част от времето всяка валутна двойка, повечето валутни двойки, но основните валутни двойки, те са в тренд. Още една, да направим още един опит. Ето го паунда. На която искате графика. Отивате, да кажем, на дневна графика и гледате във видимото минало. Къде е било в рейндж? Ето тук това е рейндж. Тук това е тренд. Това е тренд. Тук това е рейндж. Това е тренд. Тук няма нито рейндж, нито тренд при тия неща. И тук вече имаме рейндж. Тоест, тук при паунда малко по-голям е процента на рейнджовете на дневна графика. Но въпреки това, ще видите, че той е над 50% и даже над 70%. Другото, което е, когато търгуваме валутни двойки и ако търгуваме по трендови стратегии, ами избирайте трендови валутни двойки. Примерно има валутни двойки, които те почти никакви движения не правят. Сега не мога да ви търса, но да кажем, ето тук в последно време златото не е особено трендово на дневна графика. Така че ако ще търгувате на дневна графика златото, ми няма голям смисъл. Но другото, което е, от основните валутни двойки, повечето винаги са в тренд. Това е така предопределено заради инвеститорите. Защото инвеститорите винаги искат да движат своя капитал от един валутен инструмент в друг с цел печалба. И ако те не извършваха покупки и продажби между инструментите, тогава щяхме да бъдем в рейндж. Но ако има покупки и продажби, тогава в повечето случаи сме в тренд, защото ние, когато търгуваме, гледаме да имаме някаква цел, нали, нещо по някаква стратегия да търгуваме. 99% от стратегиите са трендови. Или са основани. Айде, не са 99%, да кажем 89% са трендови стратегии. Има какви други стратегии? Има контратрендови, има price action, има стратегии на пробив, нали, което е така разновидност на price action, има стратегии основани на новини, стратегии основани на технически фигури, на, да кажем, но основните са трендовите, стратегиите най-масово се използват. Така че когато търгувате, търгувайте от гледна точка на тренда. Ако не знаете какъв е тренда, не търгувайте. Това е, което исках да ви кажа. Важно е, защото виждам, че много грешки се допускат, а пък и гледам и във форуми се обсъждат такива неща, но хора, които не знаят какво е тренд, какво е рейндж, какво е валутен инструмент, те няма смисъл да спорят за нещо, което не знаят какво е. А когато знаем какво е тренд, как се построява и можем да кажем, ето сега тук на тази валутна двойка, на тази графика какъв е тренда, ако можем да го кажем, значи вероятно и, нали, може би има тренд. Ако не можем да го кажем, по-добре да не се занимаваме, да намерим друга графика, където да можем да го кажем. Добре, това е за тази вечер. Приятна вечер. Чао до следващия път и успех на пазарите.